Дай. Сега баче, ще знаеш, от тук до там аз отговарям за квартала. Наркотици, оръжия, проститутки, мръстутки, клубови, заведения. От тук нататък си ти. Ясно? Сключихме ли сделката? Приятели ли сме? Ясно, разбрахме се. От тук там е моят квартал. Аз отговарям за проститутки, мръстутки, оръжия, гларси, маруси. Тонкони, монкони, каспони, маспони. Така. Разбрахме ли се? Приятели ли сме? На тази парзалка стават най-яките купони, обойни. В нашия нейбърхуд стават пристрелки, борба с купони. Bang! Hit the block, hit the slave. Bang! Hit the rock, spit the game. Bang! Get the clock, spit the flame. Do my motherfucking thing. I'm a bang! Hit the block, hit the slave. Bang! Hit the rock, spit the game.